Кое е любимото предаване на Виктор от Big Brother? Кое е любимото ти реалити? Big Brother по принцип. А сега като ти станал популярен от Big Brother, мислиш, че трябва да влезеш и в Ергена. Какво мислиш примерно за Ергена? Мисля, че трябва да вляза, да. И смятам, че се представя доста достойно. От тримата ергени, кой ти харесва най-много и кой ти харесва най-малко и защо? По принцип, визуално, може би Виктор, понеже има атлетично тяло, изглежда добре момчето, може би той. Той е спортист като тебе. Да, но най-много опит поред мен има Мартин и си го показва. Играе със самочувствието си, което също е добре. Може би за последния няма да коментирам, защото нямам чак такива наблюдения, да. Но лично за мен, може би Мартин е фаворит. Като знае как се ръща за жените. Имаш ли си фаворитка от момичетата? Това е малко личен въпрос. По принцип си имах фаворитка до преди една седмица. Но сега моите фаворитки може би се измениха, но ще го запазя в тайна по-добре. А има ли момиче, което по някакъв начин те е шокирало с държанието си там? Веднага се сещам за Даниела, която иска по 50-60 хиляди на месец. По принцип, всеки има право да решава какво прави за живота си и в каква посока да поеме. За мен лично това не е правилно и не го одобрявам. Наистина тя ме шокира с тези факти, защото изглежда супер интелигентна жена. Смятам, че може сама да се изкарва парите по честен начин и сама да се осигурява, не тези доходи, но близки до тези. И според мен трябва да е зависимо от мъж. Има много други качества, които може би биха и помогнали сама да се справят с трудности, да не разчита на лесното. Аз се съмнявам да може да изкарва по 50 хиляди лева на месец. Лично не знам с какво трябва да ги изкарва. Да, но доколкото разбирам, доколкото знам, тя пише книги. Една е написала, сега пише втора. Ако се вложи енергията, в това също има много пари. Ако се вложи енергията и стереотичи изцяло върху това, също може да се изкарва прилични пари. Да, няма да са 50-60 хиляди, но със сигурност може да успее да поддържа стандарта на живота, който иска сама. Според тебе Big Brother или Ергена се гледа повече? Тук пак съм пристрастен. За мен, според мен, много са различни двете. Big Brother е повече социален експеримент, което не е наблегнато толкова на любовта. Сега, че моята история беше по-любовна, е друго. Но Ергена се търси повече, как да го кажа, много различни жени, примерно, събрани на едно място сега са вече 4 мъже, но акцентът е любовта. А другото, за мен Big Brother е по-интересен, понеже и го казвам, защото съм бил вътре, а защото тук са 16 различни хора с различни визии за живота и различни разбирания. За мен лично това е по-интересното предаване. И не мога да не те питам един клюкарски въпрос. Подреди ли си любовния живот, Виктор? Ако ме беше питал преди една-две седмици, ще я ти кажа да. Но от 2 седмици насам нещата се променят след това. Много бързо се променят нещата. Със сигурност до преди 2 седмици имам човек до себе си. Сега нямам. Така че за момента не съм го подредил.